Почваме ли влога? Почна ли влога, бе? Хора, за тази бяло бушче иска да мине. Това са много бушче, се дърпа да дадат деца. Виж ни пусна по секюрито, бе. Ай, джоба. Бери кухненския нож от задния ти джоб да го извадиш. Бе, ще ме фанат. Вече сме на летището, а това зад нас е Жеков. Верно ли? Е, не, не е той. Въпреки, че е снимал кървал най десетки сериали на Дени. Има защо да спи на летището. Поиска да кажа нещо, но забравя. Дигни малко камерата, бе. Аз съм професионален ютубър или ти ще ми кажеш от кой да се снимам? Това ми е красивия профил. Отиваме за стробери в Англия. Но ти дай сега ще остава бъбрека. Спите ли, бе? Ако спахме, нямаше да ти кажем. Може да седна до вас, господине. Разбира се, защото си симпатичен. Бах ти карачи. Госпожо, я не снимайте. Даниел Бошков не може да бъде посечен от удара... Апъркът. Невъзможно е. Момчета, сега ще ви покажа две приложения, които да използвате. Не ви трябва да истински жени, защото можете да гъделичкате виртуални, разбирате ли? Ако искате да разберете, ако искате да разберете, дали се целувате добре, вземете този kissing app, отидете на практис и пробвайте върху Крис Хемсуърт да започваме. Хора, аз съм жена. Да има към шик. Да, какво е тази игра, да не промотираме, мам. Я кажи защо сме в Англия. Аз съм в Англия за да си купа прайм и да ям мистер Бизбургер. Чакай, нали беше заради красивите англичанки? И за това също. Хора, вече сме в автобус 306 и пътуваме към студентски град. Нещо ми е много бъркано тук, а то първо, че се да додени, а второто, че сме с обърнато движение. Хора, ключът държатели за 2 ля и хубави шапки. Чувствам се като дете на Колена. Излиза от тази циганска килийка. Няма да правим. Недорасъл, пор смръдлив. Айде тръгвай на там малко. Хора, автобусче, червено, да се снимаме. Хора, дойдохме някъде и аз не знам къде. Тук само искам да кажа, че живеят много възрастни хора и трябва сме тихи, разбрахте? Рауи! Че искате ми кажете, че аз се върнах от Дубай, за да седа на земята. Не, не, фанете някаква перспектива. Я снимаме. Държиш ли? Вие на земята ли сте седнали? Ебе, на дивана сме, бе, не го ли видя? Това не е дивана, брат. Ето го, бе. Дивана ми е доглезена. Освен да предупредиме съседите, че сме тук на 3. 1, 2. Не! Една прайм бутилка струва 30 лева, ние искаме да купиме 6. Никакъв шанс да дадем 180 лева за прайм. Човек, никога не съм се чувствал толкова добре да похарча 200 лева за вода. Давай. Майко! И току-що си купихме вода за 200 лева. Ай, честито! Всяка глътка сигурно ще ми е по 5 лева. Ей, какво нещо да си инфлуенсър? Имаш милиони последователи, продаваш вода за 30 лева и тя се купува. Представете си, ние пуснахме цяла книга за 60 лева и цяла България опищя това нещо. А тук става въпрос за една вода, която е 30 лева и хората купуват. Тя трябва да е златна. И не са казали как. Децата ни, децата! Ох, миличките. Аз не се радвах толкова на първата ми кола. Хора, ето че отворихме и водичката за 200 лева. Та нека да пробваме този уникален вкус. Аз също не мога да повярвам как наричаш това водичка, брат. Това е ле... Това е много гадно, човек, кареш ти, бе. Има вкус на витамин С, аз обичам витамин С, но трябваше да го изплюя за повече ефект. Как може да изплюеш светелата вода?
Ей, това е богохулство, бе! Пробвай! Пробвай, айде! Моите момчета са толкова ексайтнати за тази вода Prime, а тук има някакви много по-важни артикули. Ако ме разбирате. Хора, понеже ми стана жал за Анди и за Дани, ще се жертвам и ще купа още 3 бутилки Prime. Да, бе! Let's go! Добре, Йон, какво избрахме, брат, финално? Това те мислете, е трите да ги вземе и това. Аре, ти имаме кефът и мене. Даже не знам колко платих, между другото не видях. Мисля, че към 36 паунда. Абе, тук в Лондон просто парите някак си изчезват магически. О, ти да знаеш какво беше в Дубай. Мале, брат, та как е наточила копието, брат. Има изражение на непокорна жена. Бъбъл ти, а? Yes, I want. Брат, виж, тя е овчарка, а ти си овца. Рапунцел, опусни косата си. Стига, бе! Мале! Да си го вземали, само 2000 лева. Не бе, уникални са ти обувки, брат. Е, с това да изшопиш някой в газ. Йонка, брат, слушай ме сега. Значи това видео, ако събере 10 000 лайка, трябва да си купиш тия обувки. 10 000 лайка и даваш 2000 лева за тия обувки. Три серии по 30 лица има по-ребата. Това лук ли е? Аз съм дошъл на почивка, тук ще тренирам. Да бе, да. Анди, защо гледа така тези деца? Тука дракони, мракони, много хубаво в провинцията бил, аз не знаех. Тука Биг Бена, ту мене малък. Лего Флалерс. Ту е китка от Лего, бе, брат. Момичета, тези цветя са за вас. А това е Дани от Лего. Хора, тия омари в момента си мислят, че живеят някакъв щастлив живот, като се социализират. А не знам, че скоро ще умрат, брат. И с голямо удоволствие искам да ви покажа статуята на свободата. Та-да! Или това е Лувър, или беше Шанзелизе. Както де, готина забележителност. Докато се разхождаме, това отзад е... Кво беше, бе? Това е Виенското колело е там. Не беше ли във Виена Виенското? Може да си прав, брат. Така, все така, както да има нещо много по-интересно и то е този мост. Вижте защо. Вижте какви сейфи прави. Както биха казали някои наши колеги, Йон, това е моста на хуйовете. Йони, няма снимай, я снимай долу. На този мост, защо рисуват само този мост и тази сграда? Защо не знам? Не би ли искал на момент и просто се метиш някой мост? Falobol, tu kablos bolvoin, tu kablos bolvoin, falobol, fainbol, mașcar care pierde afară, o sută berzi de bol. Ние не спечелихме, защото не сме играли. Как се вържа на тези мошенници, тук казвам, не съм лут. И това е Шрек Уърлд, дами и господа. О, толкова е фаномур, толкова е фаномур, мухмур, лукът. И аз, като го кажа, той му мина. Се изтразня. Влизаме в Лондон Дънджън. Това е едно място, където е много стряскащо. Аз преди 3 години, къде бях в Лондон с майка ми, майка ми получи паника атака и ни изкараха на 10-та минута, но сега ще има втори опит да видим дали ще се справим по-добре от миналия. Аз нещо да влизам на това място. Що? Брат, много ме е страх от такива неща. Мраза е такива хорър хауси. Ама 3 минути да си ги купи, ти рече няма да влезе. Ама брат, така да има. Имам 3 минути да изпия тази водка и няма да усещам страх. Само дето лекнахме с 30 паунда, изобщо не си заслужава. Много съм разочарован, наистина. Фебати измамата. И между другото вътре Дани го осъдиха на смърт, защото е българин. Да! Там аз така по гнуса го казвам. Ама по гнуса все едно ние сме края на света, разбира се. Виновен си. Трябваше да кажа, че сме румънци. Време е да се качим на най-яката катерушка. Най-мъжествената. Ето я и нея. Какъв мъжкарски кон имам само? Казва се Дани. Дойдохме в Лондон и това е най-яката атракция, хора. Брат, тук е по-страшно от хорър хауса. Това е фъстък. Това е любимия ми фъстък. И сега трябва да успея да го хвърля далеч и той да го хване с уста. Топли си! Най-готино е да дойдеш в Лондон с приятели. Надявам се някой ден да го почувствам място експириенс. Поносимо е. Давайте.
общата бутилка. Дай. Някой от нас ако има някаква болест в момента е отишъл. Това е вампирски чай от тест. Няма проблем. Яни, снимай за твой TikTok част 2, защото не ми стигна. Йони си намери негова плюшена играчка, където привица на мен. Това съм аз. Това е Йони. О, виж го какво е сладко! Аз съм сладък. Влезнахме в гейшоп и се чувствам добре, мамка му, не знам защо. Па мирише хубаво, ако не друго. Анди, колко заинтересовано каза, о, я! Не знам по какъв начин успяхме да вкараме Анди в дискотека. Айде, здраве! Айде, докато те са ни изгонили от тук. Чин-чин! 3, 2, 1! И разбира се, понеже сме секси и готини, всички китове се навъдиха на нашата маса. Стана ферма са китове, мате! Аз мисля, че Йони не комуникира с животни! Давай, покажи му как се прави, Анди, давай. Какво правиш? Той ме засили. Ето така изглеждат момчета след бурен секс. И втори рунд. Хора, вижте как ме събуждат. Ето, брат, имам всичко. Аз съм малко болен. Имам тайло вход. Имам сълпане. Имам гел. Аз съм добре. Бурканче за пихня. Източат от какво ми. Този човек ме очарова от ден на ден все повече и повече. Погледнете. Какъв е тоя клошар са отвън? Какво иска, пари ли иска? Няма метнат един прайм. Да бе, да! Да фалираме ни. Маля, верно, това съм от 30 лева му фалиш. Я гледайте колко грозни панталони. Бати грозните панталони. Ма как мога такива панталони да направи човек? Кой ще ми носи изобщо тия работа? И гледай какви грозни джобове, гледай. Това са моите бе. А, о, гледай какви грозни, гледай, ужас. Хора, Анди има бял косъм. Wow, това е от образователната мисия в лоб. Мамка му стара! Хора, вижте какви партия отфити имаме. Хора, изгониха ни от магазина, защото Дани дисреспектвал някаква продавачка, излезнал погащи и почнал да ги казва Kiss my ass. По-скоро питах what size. Аз съм съблекалнията човек и ми тропа некои на съблекалнията. Дум-дум-дум-дум-дум. I ask you to leave the store now. Пика, what's my size, ама с английски, какво е разбрало? Kiss my ass. Брат, моля ти се, театра избегаре вящане. Само да кажа, че той Дани не че ми е приятел, аз го защитавам. И искам да кажа, че той не е такъв. Не би казал на дебела негърка Kiss my ass, нали? Ето първото място, айде! И победа! Това е първия! Е, да, то е време и от тук да ни изгонят, няма проблем. Обсъждам мръсните крака на китайца. Ма виж какви са професионалисти! Гле! Не, тия са ненормални. Виж как им се възхищават. Тук е някакво много готин, коя гледа. Романтично е. Има романс. Хора, сега ще ходим да питаме дали имат Hot Wheels с Емили. Тротинетката на Емили. Окей, thank you. Как мога да нямат? Няма тротинетката на Емили. И ще го танцувам до него. Е, верно ли сега то ще шо? Хе-хе-хе! Бакшиша! Е, това са камилски топки. Погледни го! Ето ги тия малките неща, от които излизат космите, брат. Да, викат му се фоликулите пак. Омага, мачин, глухо! Давайте, хубаво, давай. Виж, ма фокус. Яни, мръдни се тук, преди. Не си лял камилски топки? Да. Жовто сохме.
Изглежда като някакво лайно, дето са полепили неща от улицата по него. Две и три! Тук сега пред нас открива един хубав залез, Биг Бен, колелото, Темза и някакъв самоубийца. Анди си слага най-лютото нещо в света. Ще ти падне езика, бе. Анди. Анди, не дей. Не, там си улива. Абе, може би това не е люто, може би е това по-люто. Тук смеси нещо пак люто с другото люто. Взимаме голямо парче, пуйка. Анди. Анди, ти си сертифициран идиот. И си истинското доказателство, че глупостта ходи по хората, а не по животните, братле. И дано Господ да те пази. Аз съм скандализиран, вече не знам колко пъти казвам, че съм скандализиран. Боже, аз да съм нови Анди в Анди Студио. Да. Ей, толкова веднага. Е, за всеки случай. Аре, умра първо и това, знаме. Като коза. Чай малко да помириша колко е токсично това. Ти си иски мож, бе. Ти имаш, искам само го убиеш и да си ми откараш. Какво е, бра? Харка и го облизах и го гарах. Интересно. Маля, това ще е много люто. Не прави физиономия. Все още не мога да разбера защо е това надцакване на тази маса. Удобно ни е в метрото. Буквално петима души сме се събрали на две седалки. Няма как да те наръгат като тичаш! Хора, не знам къде се намираме, но тук трябва да вземем Мистер Бист бургерите. Много са сместенце. И е в провинцията. Мале, ние сме в някаква кухня буквално. Да тигани, тенджери, еба ти емоцията. Ооо, ще търси Мистер Брест бургери. Аз съм в кухнята. We want to take our Mr. Beast burger. Where can we take it? It's there, on the other side, guys. On the other side. Yeah, yeah. Okay. Thank you. Oh! Mr. Beast burger. Чакай, че ще е нещо по-грандиозно. Като шрифт поне. Mr. Beast. Subscribe for Mr. Beast. Mr. Beast burger. Ева ти пичовете. А ти нещо не искам, бъд. Чакай малко. Хора казват ни в момента, че няма тук такива неща. Затворили са марката, вече не правят тук такива. Ма как не правят, като ние сме поръчали? Абе, омръзна ми да ме скамват в тази Англия. Води за 300 лева, Мистер Бист бургер. В момента тук ни казват, че вече не се прави Мистер Бист бургер, а ние го поръчахме и платихме онлайн. Да, бе, да. Has been placed at Karma Kitchen. But how? Аз съм в шок. £35, I paid with card. Sorry about that, but we don't have. Тук верно в Англия всичко е наопаки. Движение, всичко. Мен ме е яд, защото ние пътувахме сигурно 2 часа до това място. Сменяхме метра. Какви ли не неща? Айде бе, мотопедист. Идваме и накрая, какво казвате ми? Не, не става, съжалявам. Много сърце раздирателно. Купихме си Спонж Боб фигурки, ние като децата, гад. Е, това всички фигурки. О, има господин Рак. Аз искам господин Рак или Планктон да ми се падна. Дали? О, прави исторически лето. Хайде, приятели, да запо... Има бонуси и е много части. Не искаше да му се пада носа с като тиква и според мен е точно това. Не, това е точно тиквата, брат. И... Това е Спонжбоб с цирените, брат! Добре, как е възможно от колекция от 20 фигурки ми се падне най-гнусната, бе, брат? Само това не исках да ми се падне. Това не е цирей, това е цвете. Айде, почне. Айде, още една. Айде. Ще трейдваме после. Айде. Я ни разорих се. Страшен ужас. Не, как мога да толкова да нямам късмет? Тасахме я. I chose it for him. So let's see. Ти си скърчил 70 лева, брат. И... Nice. Yeah. Планктон, добре, върши работа. Добре. Най-накрая Планктон. Но е як. Все пак не знам как е възможно. Дани, как го прави, брат ти? Даниеле?
Какво правиш, бе, брат? Ти адекватен ли си, бе, брат? Брат, искам вземе шишетата за България, ама не може да пренасяме толкова голямо количество течности в България. Абе, мате, дали сме 300 лева за тази вода, ти адекватен ли си, бе? Брат, нали искаме да си вземем бутилките за България? Аз не знам как да реагирам в тази ситуация. Еми, това беше от нас. Благодаря, че бяхте с нас през цялото приключение, че брахте ягоди с нас, малини, капини и всякаква морска храна. Оставете в коментарите, коя ви беше любимата част от това пътуване. И не забравяйте да гледате, няма цена на 11 февруари в 10 часа. Купете си его джоб! Да, не е лош. И последете този канал за още някакви да. Аз нямам какво. Благодаря и до нови срещи. Абе, абонирайте се за Йонката, бе, скамбанката, бе. И за Кришката се абонирайте. Ай, чао!